Здравейте, спартанци! Време да се захващаме за работа. Аха, точно така. В последното епизодче, което играхме, ние опитахме да местиме тази верига, която да помести цялата планина. Обаче, тримата съдии в царството на Хадес седят долу, държат веригите и ни създават проблеми. С това ние трябва да отидем да ги приплеснем, за да можем да освободим веригата и да поместим колосалното тяло на планината Олимп и да отключим пламъкът на Олимп, от който да вземем кутията на Пандора, която да отвориме, да вземем върховната сила на надеждата и да убием Зевс. Знам, че звучи доста сложно, но обикновено като има такива глобални планове, най-лесно е като се фокусираме върху настоящата задача и правиме всичко стъпка по стъпка. Сегашната стъпка, разбира се, малко ми обягва. Може би трябваше да се качиме горе и да излезем от един друг вход. Сега ще видим, че последно време сме заети в нашите начинания в Карибско море. Знаете, че се занимаваме с пиратство. Сме едни доста солидни персони, нон грата. Я да видим сега дали май сме към тази врата там. Поне се надявам, бе. Май вече съм бил... Опа, не съм бил тук. А! Това се казва да приплескваш. Виждате, че сме станали ни много солидни играчи, което е много важно, за да можем да си изпълняваме нашите мисии. Все пак ние сме тук не за друго, ами именно да сложим краят на древногръцките митове и легенди. Ние сме тук. А! Опа! Видяхте ли? Супер! Като видите такива светлинки, осветявайте, защото винаги има някаква тайна. Ето това е едно горгонско око, още две и ще можем да си увеличим живота. Много са важни тия детайли. Време за сейф. Много приятна игричка. Охо! Добре. Тук очевидно ще предстои някаква битка. Готови ли сме за нея? Време е да разберем. Херкулес, може би. Браво! Браво! Our hero has arrived. Applause for another bastard child of Zeus. Just in time for the final act. Hero. You look terrible, dear. Still wanting to kill my husband, I suppose? You know I seek revenge on Zeus. Can't say that I blame you. Since you killed my son Ares, fear of you consumes him. His fears will not matter. He is dead. I'll drink to that. Hera, I seek the child Pandora. Pandora? That wretched little thing my son Hephaestus created? Well, we can't have you do that, my dear. Destroy him. Destroy him?
Яц. Кинг Конг идва. Мама! Той е 3 метра. Brother, this is not between us, Hercules. Isn't it? You were always Zeus's favorite. The air on Olympus affects your thinking, brother. Zeus has no favorites. Think about it, While I was stuck cleaning the Augean stables, he chose you to destroy Ares. Well, not convinced. How about this? While you were being crowned the god of war, I was sent to find an apple. They called them labors. Ha! Perhaps he did allow me to kill the Nemean lion, but he made your name known amongst the people. A fierce warrior, a killer made hero, a man made a god. But this time, brother, this time I will destroy you. Call it my 13th and final labor. Soon I will become the god of war and claim the throne for myself. You aspire to be an Olympian, yet their reign is ending. We'll see about that. Мама! Това смя си никаше едно. Нещо друго, Херкулес? Я! Добре. Това ще е интересно. Ху-ху-ху! Това като Хълк. Трябва да го забиеме в шиповете. Ого! Махнахме му част от бронята. Уху-ху-ху-ху! Той ме изпраска. Дейм, много е мощен пича. Време да го покълцам леко. Охо-хо! Сега го е доскъпа. А, много е мощен! What?
Яц! Още два удара ще умра. Нашата тактика тук е да го атакуваме от разстояние. А! Encore! Do you see how he trembles? The god of war's throne will be... Херкулес, време е за приплескване, бабка. Този гърняк е много мощна, бе! Много ме кеф, че има стрели в тялото. Ух, той е много здрав. Време за последен напън. Това заболя. Окей, бъб. Let's try this again. What? Херкулес, сега ще те сгазя, момче!
Стига си ме хващал, досаднико! Ух! Уах! Херкулес! Взехме известните ръкавици на Херкулес, когато е убил лъвът от неговите подвизи. Взехме тези знаменити ръкавици. Сега искам само да ви покажа лицето на Херкулес. Ами всъщност, не знам дали това точно се нарича лице, но поне каквото е останало от него, след сблъсъка с моите нови чукове. Той бе приплеснат. Това означава да бъдеш приплеснат. Да ти бъде взето лицето. Е, доста съм доволен, че взех мини от най-любимите ми оръжия в играта. Тия мощни чукове. Ще ги апгрейдваме доста. Много ви благодаря за епизода. Наистина беше много приятно за мен да го заснема с вас. И ще се видим съвсем скоро. Очаквам коментари, мнение и ви желая един прекрасен ден. Чао, чао!